Децата на Благоевград имат своя обособен книжен приказен кът в панаир на книгата по време на Литера Експо 2016. Пред зала 22 септември мълчуганите могат да рисуват, оцветяват и играят, докато техните родители разглеждат богатия избор, който предлага третото издание на книжния пазар. Всеки ден до 15 май ще има разказвач, който ще чете приказки на най-малките жители и гости на Благоевград. Вчерашният 12 май бе обявен за Ден на библиотекара и благоевградските почитатели на литературата можеха отново да закупят книги, а така също да се срещнат с писателката Людмила Андровска, която представи новата си книга, озаглавена "Което си отива". По-късно пък те се срещнаха с авторът Тодор Пейчев с неговата книга "Душата ми плаче за теб". Отново пред зала 22 септември на площад Георги Измирлиев.